И добре дошли! Днес сме в нашето импровизирано студио, както виждате, в което ще отразим конференцията на споделени педагогически практики в преподаването на природни науки. Ще се опитаме да ви направим съпричастни към 51-во село Елисавета Багряна, благодарение на нашата Софийска училищна медия, която представлява 5 училища. Днес гост в студиото ни е Веселин Стефанов, който е заместник директор на 51-во село Елисавета Багряна. Здравейте, господине! Първият ми въпрос към вас е, как се вроди идеята за конференцията днес? Тази конференция като цяло не е случайно нещо, което се е родило в 51-во училище. Тя е в унисон с всички събития, които се случват тук ежедневно, ежемесечно, ежегодно. Тази конференция е продиктувана и от това, че училището изгради един съвсем нов център по природни науки с помощта на Фондация Америка за България и Център за творческо обучение. Този нов център е създаден през 2017 година, е завършен. Той разполага с кабинет по химия, биология, физика, математика и география. В него учениците наистина обогатяват знанията си по природни науки и дава наистина явен резултат, който е сред оценките на учениците. Благодаря ви. Вие останете, за да видим какво се случва в първи панел. Така се възползваме и от потенциала на тези млади хора. Първият панел на училищната конференция бе воден от госпожа Антуанета Донева и заместник директор Ива Асенова, учители по биология и здравно образование. На тази стая нашия директор ни каза: мечтайте. Те представиха темата митове в генетиката чрез нови иновативни етюди, отговарящи за разбирането на генетичната принадлежност. Цветелина Кирилова, учител по човекът и природата, представи практическата дейност в преподаването на предмета. Темата, която бе представена, бе поглед над Земята. А нека ние продължим с интервюто. Колко са участниците в конференцията и откъде са? За голяма радост на нас, организаторите, в конференцията взеха участие 127 участници, които са гости от цяла България. 127? Училища от цяла България, училища от всякакъв статут, основни, средни, професионални гимназии, частни училища. Всички те решиха днес тук със своите преподаватели да представят педагогическата практика, която според тях е нещо ново, иновативно и наистина заслужава да бъде показано. А беше ли трудно да изберете представителите? Като цяло организацията на една конференция не е лесна задача, но екипът, който се стана за тази идея, наистина при сърце взе тази идея и преодоляхме всички спънки и всички така леки неприятности и на лице е една прекрасна конференция, която тече в момента. Да. Защо конференцията е свързана с природните науки? Природните науки са важна част от обучението на учениците в прогимназиален и гимназиален етап, както и в начален, разбира се. И затова бяхме провокирани да направим конференция точно по тези науки. Като цяло светът е ориентиран в тази посока, в природните науки, в точните науки. И това е акцента, който ние поставяме днес тук. А какво е влиянието на природните науки върху нас, учениците? Природните науки, това е всичко, което е околната среда около нас. Това е всичко това, което се храним, храните, водата, която консумираме, всички физични и химични явления, всички информационни технологии, които ни заобикалят и продължават да навлизат така с голяма сила в нашия живот. Всичко това са природни науки. Благодаря. А каква е целта на конференцията, на самата конференция? Да, това е основната ни идея и целта на конференцията е, държа да подчертая, споделяне на педагогически практики. Когато един човек е добър в нещо, той ще стане още по-добър, ако го сподели. Ако наистина предаде този опит на други колеги, след това те го предадат на учениците си, след това на друг колега, споделяне на образованието и това е, трябва да бъде акцента на всички колеги. Когато имат нещо интересно и важно и полезно за другите, да го споделят, да не остава само за тях. Да, благодаря ви наистина много. А вие останете с нас.
От Националната училищна конференция в 32-ри кабинет Красимир Димитров, учител от 51-во СУ, Елисавета Българена, представи платформи, с която работят учителите. Чрез Moodle учениците правят своите тестове, като получават оценката си веднага след като предадат. В 301-ви кабинет Василка Калачева и Куна Миланова, учител от 10-то ОУ Алеко Костатинов, представиха цялостната визия за часовете по физика от 7 до 12 клас. Променя се и концентрацията, и искам да приключа, искам от ненаситен наситен. А накрая показах и презентация пред други лектори. Нека продължим с интервюто. Защо решихте да го направите в 51-во училище? Ами смятаме, че учителите в това училище са достатъчно добре подготвени като първо и могат да покажат на колегите от цялата страна, че наистина работят по иновативен подход, имат, разполагаме с добра техника, разполагаме с добра база. И именно за това решихме да го направим ние, като първа национална училищна конференция с поделени педагогически практики. И не само това, смятаме това да бъде една традиция на училището и всяка година да изпълняваме по една такава конференция. Да, това наистина е доста добра идея за... Да не бъде едно събитие, хората да, и колегите да знаят, че всяка година тук ще се провежда това нещо и всяка година ще има нещо, което могат да се обогатят. А на този ден ли ще бъде или... Сега, точно за деня няма как да кажем, но съвпадна днес с Световния ден на водата, да, който се чества или отбелязва от 1992 година. Който доста хора пропускат. Да, който всяка година се пропуска и някак се неглижира, но ние наистина наблегнахме на това нещо, като искам да кажа, че в начален етап също са в унисон с днешната конференция, малките ученици от 1 до 4 клас днес направиха проектен ден, посветен на Ден на водата и наистина показаха, че и малките имат какво да покажат на големите хора. Да. Благодаря ви. Вие останете и ще видите малко по-подробно. Познавате вече, нали, главен организатор. Първият панел в стая 401 беше воден от госпожа Мира Колева, учител по химия и опазване на околната среда в 51-во средно училище Елисавета Багряна. Да не кажа всеки ден, но следващата поведнъж имаме някакво обучение или пък ти самия, ако си започнал нещо и нещо имаш проблеми и въпроси, може да се обърнеш към информатиците, да дойдат, да помогнат, да инсталираме, да подготвим. Тя започна с кратко обяснение за реновациите, направени наскоро по проект Америка за България и Център за творческо обучение на цялото училище и в частност кабинета по химия. Имаш огромна енергия и решаваш да я насочиш наистина в, в едно поле, в което могат да се променят. Госпожа Колева разказа за различните проекти, в които е участвало училището и обмени опита си в това, как преподава на своите ученици с учителите, които присъстваха в този панел. В края на дискусията се представи презентация, подготвена от госпожа Колева на тема как е изглеждал преди кабинетът по химия и в какво състояние е след реновациите. Това е стария кабинет, старото било, което беше високо, имаше 200 пала, старата дъска, на която когато дойдох 2004 година съм предавала, светла новата дъска, но и плазмата. Така, това е друг открит урок с един палъл 7 клас, решаване на задачи и кръстоковици. Аз дълги години съм обучавана от Свобода Бенева, на всички ви е позната доцентката. Каква е добавената стойност на участниците в тази конференция? Ами много добър въпрос. Добавената стойност за всеки един от нас се надявам да бъде това, че сме придобили по-още нещо като плюс и сме научили нещо колегите, които идват от различните краища на България. Добавената стойност за участниците според мен трябва да бъдат контактите, които те са създали помежду си, координатите, които евентуално ще се разменят, бъдещите срещи, бъдещите начинания, защо не съвместни инициативи между различни училища в България. Сега продължаваме с втори панел, като гост в студиото ни е Асен Александров, нашият директор на 51-во СОУ Елисавета Багряна. Здравейте! Какво представлява самата конференция? Здравейте! Самата конференция представлява един форум, в който учители от цялата страна да обменят добри практики в преподаването на природните науки. Природните науки в
последните години има голям недостиг от кадри за тях. Да. И може би една от причините е, че те ни привличат интереса на младите хора. Не привличат интереса на младите хора, защото изглеждаме доста трудно. Физиката, химията, информационните технологии са трудни за учениците и чрез тази конференция ще се опитаме да се научим един друг как да преподаваме тези трудни, но важни предмети по интересен за учениците начин, който да ги ентусиазира и да ги привлече. А как избрахте участниците за самата конференция? Това е първата конференция и участниците ги избрахме на принципа всеки, който заяви желание, като в един момент капацитета се напълни и ние приключихме записването. Предполагам вече за другата година, може би ще има някакви критерии, по които ще избираме, тъй като очакваме участниците да са много повече, отколкото възможностите на училището да приеме. Еми дано. Добре, а вие сега останете с втори панел, да видим малко по-подробно. На реализация. Струва ми се, че събития като днешното наистина могат да насочат нашето следствие. Във вторият панел от Националната училищна конференция се разгледа темата движението като основен жизнен процес. Да го дисекцирам, да го разделя на епидермис, на дерма, на... Екип от учители представи уникалните си методи за обучение, включващи VR оборудване. Че има вече нещо такова като технологии, което може да вдъхновява ученик. И не на последно място най-иновативните учебници, защото имаме възможност да изберем най-добрия учебник, но трудно е да работим групова работа. Успяха вече да се справят чудесно, ясни са им етапите. Ето го регламента, до 6 броя снимки, размер е посочен, снимките се приготвят предварително, изпращат се, но се подават и в електронен вариант, където всеки участник ето една връзка идея с информационните технологии. Изключително интересни скулптури, които обаче са зависими само от една единствена пропорция. Платформата iSpace помага, улеснява и представя нужните изисквания за един 3D учебен час във всяка сфера на ученическата програма. Ползваме. Малкото неудобство, че са на английски, но за нас това пък е даже и преимущество. Вторият панел в стая 401 започна с Ирина Филипова, която говореше за ползите от разнообразни уроци за малки и големи. Имат от 3 нагоре, даже имахме един пълен отличник с максимален брой точки, което беше устройващо за тях. Използваха разнообразни материали, абсолютно по свой избор използваха всичко. Аз бях само координатор, помагах им с дъската, кое къде как да намерят. Идеята при големите ученици бе обърната класна стая, в която те застават на мястото на учителите, преподават уроци и изготвят тестове. При този проект се показва по-голям интерес от страна на учениците към материала. След госпожа Филипова, представителите на 119-то средно училище, академик Михаил Арнаудов, Симеон Ангелов и Силвия Петрова, говориха за задачата на учителя да успее да насочи учениците си кариерно и колко е важно те да знаят към какво се целят. Да се научат да четат, да мислят и да осъзнаят, че образованието трябва да е първостепенна задача на човека. Първостепенна задача не е само за човека. Чрез примери за различни практики в 119-то средно училище, господин Ангелов и госпожа Петрова разказаха как те се опитват да изпълнят тази задача, някои от практиките в 119-то средно училище, чрез които те се опитват да помогнат на учениците с обвързването на природните науки с другите предмети и обърнатите класни стаи. Да знаят какво е това химията, какво се прави вътре и наистина да бъдат кариерно ориентирани, подавайки в края на прогимназията своите документи за кандидатстване в, да речем, ново училище. При презентацията на Антуанета Пенева от математическата гимназия Доктор Петър Берон Варна отново се наблягаше на идеята за обърнатите класни стаи с цел предразполагане на учениците и засилване на техния интерес към природните науки, както и поддържане на приятелски отношения между учители и ученици. Мисля, че да, учениците внимават повече, когато някой на тяхната възраст преподава, защото имат приятелско отношение към тях. Също така и към госпожата приятелско отношение, но все пак. Все пак сме от няколко години заедно и сме изградили здрава връзка. Подобна на тази на Зота, която е троена ковалентна. Възнамерявате ли да направите... Възнамерявате ли да учениците да
разменят опит помежду си, а не учителите. Да направите такава конференция. Много интересна идея. Много интересна идея, да. Да. Аз обичам да осъществявам ученически идеи, а вие бихте ли помогнали в организацията? Не ми, да. Добре, добре. Какво, например, би могло да бъде за обмяна на опит за ефективно учене? Тоест, как с по-малко усилия да научиш повече, например, или за ефективна комуникация между учениците за работа в групи. Да, това е добра идея. Да. Добре. А защо се проведе самата конференция в 51-во училище? Ами, първо, защото ние се нахме с тази организация. Второ, защото имаме много хубава база по, точно по природните науки, която я открихме миналата година с помощта на Фондация Америка за България и искахме да покажем в цялата страна как промяната на образователната среда и на образователните методи може да промени изцяло обучението. Трето, много, въпреки че считаме, че сме добри, много бихме искали да научим какво друго правят нашите колеги в страната и от няколкото представени, които гледах до сега, вече имам много идеи за това, кое бихме направили в нашето училище. Чувах колеги как си говорят, о, това е идеално, как не съм се сетил, ще го направим в нашето училище. Да, нещо ново е, нещо... Да, това е целта наша. Просто някои неща са толкова простички, обаче не е хрумно да ги направим на учителите. Това е целта. Това е целта да си обменяме опит и аз го казах днеска в встъпителната си реч. Ако 5 души имаме по една ябълка, всеки от нас има по една ябълка. Обаче, ако съберем 5 души и си размениме по една идея, всеки си тръгва с 5 идеи. Това е целта. Да, така е. Благодаря ви наистина много за това, че бяхте днес гост в студиото ни. Повече за трети панел вижте в репортажите. През третия панел читалката Росица Василева от второ средно училище Емилиан Станев предостави тяхната идея за иновация. Да. Това е нашето училище и това е нашето щастливо училище заедно с нашите деца. Една от идеите има интерактивно упражнение, като например как работи сърцето. Елементите, за които преди малко ви разказах и описах. И самото упражнение се води по този елемент. Дали ще използваме Google Classroom, дали ще използваме Microsoft класната стая, няма никакво значение. Дори медиите, Facebook да използват групата на децата. Целта на занятието е затвърждаване на знанията на учениците по биология, използвайки метода брейнсторминг и енергизиращи игри за повишаване на вниманието. Какъв е ходът или каква е структура? Те правят интерактивно прослеляване на сърце в класната стая Музяк, като се предоставя уникалната възможност за този вид уроци. Да се изглеждат по този начин, че ще стане доста промова и с много снимков материал в презентацията. За това съм се опитала. Няколкото кадъра в момента показват мозъка отворена. Госпожа Стоянка Григорова представи темата здравни познания и хигиена за дихателната система. Запозна учениците от конференцията с методите си на обучение. Излизат и започват да изработват пушещата машина. Ето това е пластмасовото шишенце. Тя цели екип на работа и позитивна връзка учител-ученик. Което е за упражнение. Методи по време на обучението по превенция на здравето. Успява чрез методите дискусия, мозъчна атака, работа в малки групи и беседа. И ви казах, нали, шишето се свива, отпуска димът на цигарата. Изпълва вътрешността на шишето, водата почва да потъмнява. И всичко това се случва за 10 години. Тя вярва, че ако запознае учениците си с опасностите от тютюнопушенето, ще успее да ги предпази от вредния навик. Участие в третия панел в стая 401 взе госпожа Ирена Колева, учител по химия в Средно училище Свети Свети Кирил Методий в град Козлодуй. Тя разказваше за нов начин на обучение в тяхното училище, който включва разрешаването на различни казуси, като за пример коментиран от учениците, тя даде въпроса дали алкохолът е нужен, за да се забавляваш. Госпожа Колева представи и нов софтуер, наречен Padlet, чрез който учениците имат възможност да проверяват поставените им казуси дистанционно, могат да
изпращат отговорите си и да получават самооценка, както и да оценят урока. Друга практика в училището са уроците по приемственост, в които по-малки ученици биват разхождани из различните кабинети по природни науки и са им показвани експерименти от по-големите ученици. Госпожа Колева показа и примерен урок на немски върху един от казусите за здравословно хранене. След това Калина Софрониева и Ива Асенова от 51-во средно училище Елисавета Багряна разказаха за провеждането на различни открити уроци чрез игри, които да засилят интереса на децата и да ги подтикнат да учат с интерес природните науки. Повече за четвърти панел вижте в следващия репортаж. В стая 301 гостуваха преподаватели от град Панагюрище. Те представиха доклад на тема как може да се използват някои веб инструменти за мотивиране на учениците. Някои от инструментите бяха Google документи и Google презентации. Как да използваме Google документи, обясни Мариела Варадинова. Другото, за което можем да използваме документа, е създаването на постер, чиято основна цел е четене на околната среда. Как да използваме Google презентации, обясни Нина Куртакова. Работа с поделена среда в Google презентации не само да постигаме реализацията на различни цели, не само да реализираме различни по тип уроци, но наистина да се опитаме да смекчим тежестта на текстовете на уроците. Това беше всичко за днес от нашето предаване. Аз бях вашият водещ София Боянова.